Здравейте на всички от VBOX 7, аз съм Метълчо и днес ще ви покажа как да си направите ето това магазинче. Само че не съм го направил сета. Това съм събрал да го направя как трябва. Това е много лесно. Клипа няма да е много кратъчек между другото. Защото съм ви подготвил и друго. Не трябва да виждате това. Не трябва да го виждате. Не трябва. Не го видяхте? Ами това е магазинче и виждате. Само ще го направя ето. Да, ето така става. Примерно. Здравейте! Отворено ли е? Да. И така. Така е затворено, така е отворено. Така може би, може да си направите в някой сервер, тук да има някакъв чест, такива работи. И когато някой иска да си купува, просто само натиска, нали, в магазин, шоп, нали, знаете, шоп и идва тук. И на всяко, ако е, има смисъл, ако е отворено, си го, може си да си купува от него. И така, второто нещо, което искам да ви покажа е, това как се правили, много е лесно, гледца. Само си правите един стики пистън, правите си оградката и всичко. Слагате стики пистъна така, взимате си една ръчка, отгоре върху стики пистъна слагате такова, ръчката натискате и се пуска. И така, следващото, което искам да ви покажа е тоалетната. Само, че съм сгрешил нещо май, не. Както виждате, тук има две ръчки. Едната е, когато се отваря, вие си хвърляте това, което ви трябва. Обаче сега слушаме, дали се чуе нещо. И слизаме долу, защото не се чува нищо. Искам само да пробваме нещо. Да направя, да видя дали стане. Да, чу се вече. Така, искам само да го погледнам. Добре. Ето така. Това какво беше ли? Ами гледайте сега. Когато го пуснем или не знам както ви е така. Пускаме го и чакаме да видим дали това. Пускаме го и да видим дали това ще отиде там. И то естествено ще отиде в лавата. Правите го точно така, че да не може да стане обсидиан, а да влезне в лавата. След това, нали вече го. Вече след това го пускате това, нали, вече е изгасено, това си е изгасено. И пускате си вече. Да хвърляте, хвърляте го и чакате да видите дали се чуе нещо. Ако не се чуе до 3 секунди, значи не сте направили нищо. И ето не е станало нищо. Защо? Защото не сте пуснали тази ръчка. След като я пуснете тази ръчка, виждате това продължава напред и отива. Защо съм го направил така? Ами защото в принцип на някои хора им харесват някои айтеми и вече искат. Примерно сега хвърляли. Така, може да го направите по-късно, аз нарочно съм го направил по-дълго. Как се прави това? Това е супер лесното. По-трудно е малко. Така, правите всичко, кабинката, украсявате си. И тук, виждате, съм направил, това не знам, така съм го заградил, защото... Така, продължаваме с това обяснението. Значи опитах се да го направя с само така, ама гледайте какво трябва да направите. Виждате, само да закрията тук. Виждате един стик пистън с айрон блок отпред, а до него ето. Ето тук има редстоун. Този редстоун е свързан с тази ръчка и когато това се пусне, тя се пуска. Сега как се прави това долу ли? Как да пуснете? Това е много лесно. Вижте сега. Първо си правите това, нали, долу. Само да излезнем. Излизате тук, нали, и за да го пуснете, вие трябва да го свържете с редстоун догоре. Ако ви е слаба връзката, просто използвате редстоун репитър. Виждате, тук започва да става по-слабо, обаче няма нужда редстоун репитър. И виждате вече, добре, ще сложим ето тук, на ето тази страна. Или няма, разлагаме, защото няма смисъл. Свързваме.
Значи клипа го спрях на пауза, защото бал ми дойде. И така, нека продължиме. Виждате простата ресурсна система, която е в това, даже два няма. Само едно ресурсно ви трябва за това нещо. И стики пистън. Знаете вече в новите версии, вече много лесно се намира. Та, шматкавото. Как ти да е. Нали, видяхте току-що как се свързва и ето тук, вече го правите да се свържи към това. Вече се е вече не действат и двете. И ето сега вече може да закрия, ето тук, мога да закрия вече. И виждате, само това ще го махна, защото не се спамват нещо. И току-що видяхте как се прави това. Аз не го направя, защото ще го направя доста време, а това го мислех, сигурно съм го правил, 20 минути съм го правил. Що съм го правил толкова време, или? Защото първо си мислех какво да направя, а след това се чудех как да го направя. И затова малко трябва да копая, да правя това, мързиме и така. Значи ето. Така, всичко си е изключени си двете и после само си пускате това, хвърляте всичко, което не ви трябва или примерно ви трябва и си го пускате, това винаги се пуска, ето това, винаги се пуска, след като сте вече изхвърляли ненужните работи, ако примерно ви трябва, вече слизате долу, защото не сте сигурни, може да хвърлите нещо грешно, примерно нещо ви лагва и така. И затова така правите. И после си затваряте, пускате си това, изчаквате, чуваме всичко как гори и изгасваме. Това беше урокът от мен. Очаквайте след 20 минути ще кача друг клип, защото сега ще го заснема и ще направя всичко преди това обаче. Отворена, затворена. И той ще бъде на как да си направим душ кабина в Майнкрафт. Тя се използва само за окраски, такива луксозни работи. Не че може да се къпете, наистина, не че е нужно по-точно. И сега ще ви кажа чао, очаквайте другия ми клип.